Разликата между финансова сигурност и финансова св свобода. Страхотно ясно ми стана наистина какво представляват тези две понятия, когато прочетох е, е, една книга, която ми направи страшно силно впечатление на Киосаки, четирите потока на парите. Толкова някакси ми се загнезди и ми се изясни, проясни тези четири квадранта, е, в които. Левите два са финансовата сигурност, а десните два са финансовата свобода. В десните има бизнес и инвестиции, в левите има да бачкаш за някого или да бачкаш за себе си. Най-грубо казано. Та правите ли това разграничение между финансова сигурност и свобода? И ако искаш и ти, го дефинирай малко по-добре за аудиторията. Какво е едното и какво е другото? сега тук е много индивидуално, много е субективно. Предполагам, че един човек ще го възприеме по един начин, друг човек по друг начин. Ти много добре си го прочел и имаш вече това възприятие и си тръгнал по пътя на дясната. На това ти да си изградиш, да изградиш собствения си бизнес, да изградиш собствения си бранд, да, да ти бъде трудно, обаче накрая риск-реворда да се струва. Да, брат, трудно е, труд... мамка му. Трудно е, ама е, яко. Нали така? След това. Ими, да, да, интересно стъпля, е. Интересно да. е, да. Да, и, и на това роор, раме, Костър си учи получ... някой. На Ролър Костър си, да. Ама се получава. И сега, ако си зададеш въпроса, окей, Чефо, ей така, вечерта, като застанеш пред огледалото и си вземеш един душ, си задаваш въпроса, Е, Чефо, правилно ли тръгна да ги правиш тези неща преди 5 години? Или 4 години? Кога? Мисля, че преди около 4-5 години. 4. Да, да, да okay. станаха 5. Правилно ли тръгна? Яко ли ти mm, да отговоря? Тук Штурците. Да, брат. Да, просто един комар даже все че минала наред с Штурците. А, дали съм тръгнал правилно? Доволен ли си от това, което се случва? Mm, това е твой път ли? То е един такъв по-философски въпрос. Mm. Бе, малко съм и доволен, и малко не съм доволен за някои стечение на обстоятелствата. Може да, да съм по-доволен. Така ти отговоря. Може Пред... и по-добре. Важното е, че наистина съм си верен на себе си. Това мога да заявя с най-чисто сърце и да се върна назад, пак ще направя също, защото в този момент аз знам, че съм го направил с цялата си психофизика. Това решение да стартирам YouTube канал, да вляза студент в надвис или нещо подобно. И т.е. ти си взел този избор за да. себе си и ти си Окей, okay с този избор. Но нали, окей, okay съм да. Смисъл, понякога се питам, как мога да съм такъв идиот, <laughs> че да съм го направил това, но генерално съм окей. Okay, да. Ти си такъв в кавички го слагам идиот, защото има хора като мен и други, които те гледат, които подкрепят това да бъдеш този човек, който застава на тези позиции и прави това качествено съдържание. Благодаря. Нали, връщайки се назаде без да ти правя четка. А, финансовата сигурност много често хората говорят за нея като нещо лошо. А тя може и да не е нещо лошо. А, тук отново давам пример, че забогатяването и това да постигнеш финансовите ти цели не е винаги е задължително свързано с това да имаш собствен бизнес. И примерно някои от най-богатите хора, които аз познавам, те нямат бизнеси. А какво имат? <съща> те работят в някакви фирми. А, просто работят нещо, което обаче е ценно умение. Т.е. те са придобили да. някакво ценно умение. И пак могат да си работят от 9 до 5 и да си получават много добра заплата. Т .е. Когато изградиш някакво много ценно умение, ти можеш да не работиш от 9 до 5. Т.е. можеш да поставиш своите условия. От 9 до 10, примерно. В може в за един час. Ми може и един час. Ако добавиш такава стойност в организацията да. или поемаш такава отговорност, че за един час да е достатъчно, това е ок. Okay. Но много често тези хора ще работят и повече от един предприемач. И това, което съм забелязала, е, че а, не трябва да, да изпадаме в тая това, което, о, аз задължително трябва да си направя бизнес тук, за да бъда финансово успешен, защото не е задължително. И а, сигурността е нещо, което за някои хора просто е ценност. И това не е лоша ценност. Аз вече съм спрял да се опитвам да, а, да втълпявам на хората, че едно е хубаво, друго е лошо, защото някои неща работят за един човек, други за друг човек. За мен сигурността не е ценност. <сък> аз не я възприемам добре. За, за мен финансовата свобода е много по-голяма ценност. А и отделно. Целият живот е постоянно несигурен. В смисъл, нищо не зависи от нас, така или иначе, в, а, а, дори моменти, в които просто ходим под тротуара, може да се случи абсолютно всичко, от всякъде. Така. така че, да. Обаче, а, на практика, това, което трябва да направим е, без значение какво работим, дали ще правиш бизнес, дали няма да правиш бизнес, без значение какво правиш реално на този свят, най-фундаменталното нещо е да не харчиш повече отколкото и да изкарваш. Знам, че звучи като някакъв бейби степ, нали някакво а, тип и малките деца го знаят. Обаче, те, както и малките деца го знаят, се оказва, че много хора нямат никаква представа. Ети как ще го изхарчиш, ако го нямаш? Скрейти. Братя и сестри, бързо прекъсване на разговора с Жоро Захариев, за да ви напомня, че цели 52% от вас все още не са се абонирали, което контрастира на моята ярка визия 80% от хората, които ме гледат да са абонирани за мен. Сабскрайб и камбанка ще помогне на това, което аз създавам да достига до все повече хора. Не се колебай, абонамент, камбанка, голям си и си голяма. Искал си нещо, взел си кредит, ползваш го предварително и си залагаш бъдещите пари за това да, да му се радваш сега. А, нямам пари за почивка на Малдивите, ще дръпна те 5000, ще отида на Малдивите, защото ме бомбандират от всякъде с реклами за такива ужасни решения. Отивам там и след това тая почивка за 5 дена, аз ще я плащам една година, примерно. Направо настръхвам. Ужасно. Да си представя това. И другото нещо, а, колко бързо ще достигнеш а, финансовата ти свобода, и сега тук мога да дефинирам много конкретно финансова свобода, с много ясни финансови рамки дори. Това са годишните ни разходи, примерно аз ако имам месечен разход 2000 лева, това са годишни разходи от 24 000 лева, умножено по 25. Толкова голяма трябва да бъде нашата инвестиция, т.е. нашото инвестиционно портфолио, активите, които ни генерират някакви доходи, за да а, може да се приеме, че ние всяка година можем да теглим 4% от тях, без парите да намаляват. И това е тайната на богатите хора. А, ага, това не го знаех. Уау, уау, ти си значи... служител, не ти пречи по никакъв начин, просто трябва да спестяваш достатъчно много пари, за да успееш да акумулираш една достатъчно голяма сума. Която е инвестирана, нали? Тя не е спестена. И тук да дам разликата между спестяване и инвестиране. Спестяване е вкарваш си парите в банка или ги слагаш в буркан банк или нещо такова, но те не правят нищо. Те просто стоят там и се обесценяват заради инфлацията. Докато когато ги инвестираш, но не ги инвестираш в някакви схеми, не ги инвестираш в неща, където хората ти обещават 100% възвръщаемост, много бързо да станеш милионер и така нататък. Просто ги инвестираш плавно, малко по малко, всеки месец постоянно, консистентно и така нататък, с някаква конкретна стратегия в инструменти или дори в имоти, в неща, които разбираш, разбираш как функционират, в един момент трябва да стигнеш, това е инвестиционно портфолио, да ти бъде 25 пъти годишните разходи. Никога не съм го знал това като уравнение. Как така не... значи 25, сега го по 25 не... на годишните ти разходи? Точно. Точно. А, защото ти даде пример с 2000 лева, аз ще го дам с едно. Ако един лев ти е разхода за година, трябва инвестицията ти да е 25 лева някъде, за да може. Ти да си покриваш разхода посредством доходността от тази инвестиция. Точно така. Това ли? Точно. И то не самата инвестиция, ами стоиността на инвестицията. Какво имам предвид тук? Ти като инвестираш малко по малко, нали, твоите инвестиции всеки месец започват дали да губят малко, дали да печелят малко. И те се натрупват във времето. И това се нарича сложна лихва. И това е най-якото нещо ever. А Алберт Айнщайн е казал, че който я разбира, я събира. Който не я разбира, я плаща. Супер гениално. Какво имам предвид? Инвестираш в нещо, в uh, примерно най-широкия индекс. Uh, индекс означава uh, ETF, айде да ще го кажа, uh, exchange, exchange Traded Fund. Тук ме нацели, аз съм от тия Или хора. С два ETF-а и съм <laughs> много доволен. Еми да, то е супер спокойно, супер постоянно, и няма какво му човек... мислиш. Uh, Nasdaq 100 mm -hmm. и S&P 500. От една година съм там, доходността ми е много голяма, не mm -hmm. мога да разбера защо. защото <laughs> не разбирам <laughs> по принцип толкова mm -hmm. много, но ето че съм свързал 2 и 2. Правил съм и в криптоинвестиции, но там точно тази волатилност и те, точно тези огромни промени не ми се отразяват добре на Психофизиката. Така че лека по лека ще започна да се оттеглям от този пазар. Поне това е нещо, което усещам. Това е абсолютно окей. Okay. Всеки човек има всеки някакъв различен риск своето. толеранс. Защото, да. примерно, на теб, ако не ти е комфортно всеки ден да ти се променя с 5-6-10% цената, еми то няма да го правиш. <сък> това е окей okay, напълно. Но ето, виж, ти си намерил е нещо много ключово и това са такъв тип ETF-и, които събират един вид, те са като кошница, в която вкарваш а, зеле, а, мляко, хляб и така нататък и всеки един от продуктите е различна компания и ти взимаш някакъв процент от а, тази Да, тази и е най-важното, че това е един продукт, който е подходящ за хора без много голям финансов... <сък> Бекграунд, финансово знание. Абсолютно. Като мен, да кажем. То е много елементарно, дори нищо да не научите. А да имаш да 2-3% доходност. Може и повече да имаш. Защото Средно S&P мисля, че годишно э, докарваше. Да, 7-8 някъде. Човек докарваш. много е добре това. Да. А, Замисло, наистина е много добре. Обаче, да ти кажа къде се случва самата магия. Кажем. Ти си започнал, примерно, преди една година да инвестираш. Имаш э, 10-12-13% доходност. Абе, магията е да не ги вадиш. Да не ги вадиш те 10-12%, защото вкарал си 100 лева. Вече те са стоиността на 112 лева, ако имаш 12%. Кумулятивно нали? порастване, така ли се да, казва? Точно, това ти е сложната лихва. Това това натрупване. Натрупването като лавинообразен ефект. Защото първата година са 112, ама след това ако направиш 10% доходност, втората година това са 10% върху 112, а не върху 100%. Брата, малко, малко няма да вадя нищо. Ако трябва на хляб и на сол ще живея, там ще бестат парите. И въпросът е кога ще ги изкарам. То това е, за какво би ги изкарал? Това е следващото. Но това вече Много е си Много е важно да си им правиш някакви конкретни финансови стъпки пред себе си, защото някои хора използват примерно по този начин буквално да спестяват пари, за да могат да си съберат след 5-6 години, да речем някаква първоначална вноска за апартаменти или някаква по-голяма сума за апартаменти. Това е окей, okay, защото е по-добре, отколкото да ги спестяваш в банката. Братя и сестри, ако ви се понравил изключително лежерния, лек, приятен и позитивен разговор с Жоро Захария, CEO на България за 2024, може да и епизодът с Петър Байков, който беше на ето този стол тук. Може и този да кажем с Елен Куангелов. Ей, тук ще ви излязат и двата. Смисъл има. Чао!